Здравейте хора, днес ще ви покажа как можете да наредите купчето на Рубик. Много е лесно, стига да запомните формулите. Нека да започнем. Първо трябва да си го разбъркате, разбира се, и почвам. Много начинаещи избират да почват от белият цвят. Първо трябва да се направи белият кръст. В смисъл трябва да има тук бяло. И трябва да го направим по правилния начин. Можем да го направим само като си играем. Стига да го направим правилно. Примерно, ето тук. То трябва да бъде бяло, но с синьо, защото тук като е синьо, значи ще бъде синя страната. А не да го направим примерно в розово, защото ще объркаме всичко. Така и ето тук. Тук ще бъде оранжево, тук бяло, тук зелено, тук розово. И така трябва да направим и другите. Така, вече имаме белият кръст. Ето го. И заедно с ето тези парченца, къде трябва да си на място. Те се наричат H парченца. Така, сега идва времето да направим и ъглите. Трябва да си изберем някой ъгъл с бяло. Примерно аз избирам ето този. Той има бяло, зелено и розово. Т.е. трябва да отиде при бяло, зелено и розово. Аз виждам, че той трябва да дойде ето тук. Защото има бяло, зелено и розово. Трябва да отиде точно под мястото, на което трябва да отиде. Сега, като е от тук, трябва да мръднем на тук. Ако е от тук, трябва да мръднем на тук. А ако е отдолу, вече е по друг начин, после ще покажа. Въртим на тук. Сваляме. Въртим на другата страна. Ляво. И качваме. И виждаме, вече се качи на място. Напробваме с друго. Примерно бяло, синьо и розово. То си е точно на място, защото тук виждаме бяло, синьо и розово. И този път е отдолу бялото. Това сега ще ви покажа какво трябва да направите. Сваляте, въртите един път и не само един път, а два пъти, защото ако въртнете един път, то ще се качи тук. Два пъти и качвате. Сега остана ни да го завъртим на тук и да го качим. Въртим на тази страна, защото то е от тази страна. Сваляме, въртим, качваме. И сега виждаме примерно бял, оранжево и зелено. То трябва да дойде ето тук. Правим си формулата и ни остана още едно ъгълче. То си е и то на място. Правим си формулата и сме готови с първият ред, както и с бялата страна. И много се надявам да го правите правилно, защото някои начинаещи, повечето, се объркват да направят вместо ето това да не е както трябва тук страните, да е бяла страната и тук да не е правилно, така че гледайте и да се научите. Така, идва време и за вторият ред. Така, тук има също формула. Третия е най-трудния. И тук е малко по-трудничка, но се надявам да успеете. Тук трябва да наредим H парченцата. Така се казват. И примерно си избирам розово и синьо. Ето го, тук е. Така, трябва тук, където е към нас, да застане към цвета, който е. Сега, щом трябва да дойде ето тук, правиме формулата от тази страна. Въртим на противоположната, сваляме, въртим на обратната страна, качваме, въртим
обръщаме купчето, сваляме, въртим наляво и качваме. И виждаме, че вече си е на мястото. Нека да пробваме и с друго. Примерно оранжево и синьо. Видим, то си е на мястото. Този път трябва да дойде от тук, така че правим противоположната. Сваляме, правим така, качваме, така, както и обръщаме купчето, сваляме, въртим на тук и качваме. И то се нареди. Сега, ето това. То пак си е на място, така че го правим. Противоположната сваляме, на другата страна качваме, въртим, завъртаме, сваляме, въртим и качваме. И както виждате, и ето това H парченце се нареди. И ни остана още едно. Нека да го видим. То е ето тук. Слагаме го на място, където трябва да бъде. Противоположната. Сваляме на другата страна. Качваме пак на тази страна. Обръщаме купчето. Сваляме. Въртим на тук и качваме. И както виждаме, вече сме готови с вторият ред. Обаче, ако търсите H парченцето си и не го намерите някъде отдолу, ми го намерите на вторият ред. Правите същата форма. Противоположната, сваляме, правим така, качваме, така, така и качваме. И вече ни е някъде отдолу. Ето го. И си правите каквото вече ви казах. Вече е време за третия ред. Вече сме готови с втория и почти с цялото купче. Сега трябва да намерим две H парченца, които са си на място. Няма да гледаме, че това са обърнати. Но ако не намерим, както сега аз не намирам, има формула. Сваляме, въртим два пъти, качваме, въртим един път, сваляме, въртим един път и качваме. И въртим още един път. И както виждаме, пак не виждаме. Две ето тук и тук да са на място си, така че пак пробваме, докато намерим някъде. И все още не намираме, но сега като я направим няколко пъти тази формула, ще видим, че тук има две на местата си. Сега трябва да го направим ето тук. Тази формула преобръща ето тези две, да си разменят мястото. И тук трябва да направим същата формула. И както виждате, стои ето така. Вече са ни на място. Сега трябва да ги преобърнем. Като преобръщаме това и това. Ето е следната форма. Сваляме, въртим на тук, качваме, въртим на тук, сваляме, въртим на тук и го повтаряте, докато си отиде на мястото. Сега ни останаха само ъглите. И както виждате, имаме жълтият кръст. Забравих да ви кажа. Нагледайте това парченце. Сега трябва да намерим едно, където си е на място. Само въртим ето така. И не въртим, защото разбърквайте. Забравих, извинете. Така, трябва да намерим дали има някой на мястото си, обаче няма. Правим сега, за да разменим някои от ъглите, има формула. Ето и каква е. Сваляме, въртим на тук, сваляме, въртим на тук, качваме, въртим на тук, качваме и въртим на тук. Както виждате, има вече едно на място си. То винаги трябва да стои отляво отпред към вас, за да не го размещате. И правите същата форма.
Така. И както виждаме, и то се нареди. И те са на местата. Не гледайте, че са обърнати. Това не е... Това пак са на място си. Има форма за обръщане. И сега те си на местото. Формулата за обръщане обръща само отдясно ъглите. Така че отляво не ги обръща. Да знаете. И ето каква е. Сваляме, въртим 2 пъти, качваме, въртим 1 път, сваляме, въртим и качваме. Но формулата не стига до тук. Това прави друго. Правим също от тази страна. Сваляме, въртим 2 пъти, качваме, въртим 1 път, сваляме, въртим и качваме. Някой път става 2 пъти. И вече наредихме третият ред, както и цялото купче. Надявам се да съм ви помогнал да можете вече да си редите купчето. А от мен, чао!